Здравейте, приятели на SK Quantum, аз съм Терапи. Упс, или Валентин. И добре дошли в следващия клип. Прежде няма нищо с ясно фич. Решиш, че е време да започна поредица. което е добре, защото ще ми помогне да качвам по два клипа на седмица. Гордо, плюс-минус, един-два. Предната седмица не вкачвах, защото не намерих нищо с ясно. Затова тази седмица сме тук с къщата на Давинчи. Това е една пъзел игра. Но ете, фен съм на тия игри. От ревютата в Steam я сравняват с The Room. Друга пъзел игра, за която сме правили клип, де. Екс какво има проекта на нея. Но ще да не се занимавам с продълженията на Room и така нататък и така нататък. Но започна с нещо различно. I don't know. Флоренция, 1506-та. Да. Спомням с тези времена. Не, чайко. В предишен живот може би. Окей. Преди да продължаш, значи клиповете са по 40 минути, или по 30 до 40 минути, защото все пак е дълга игра, е пъзел игра и много се затълвам на едно място. Нали, ще клия, нали, ако се запецна някъде, да кътвам от играта, да смаля дължината на клипа. И да. Нужно е да споделя какво иска смятам да правя. Така. Click and drag the mouse to look around. Бри. Click the guard to get closer. Може да искам да разгледам коста. Дъски. Та лигата. Та не. Кърп. Не знам. Нямам представа. Това са много стари работи за мен. Така. Клюк. Не, че double click on the guard to get closer look. Де, искам да гледам бутушите му. Не, бутушите, бе. Туториал. Double click on the scroll to focus on it. Left click on a scroll to take it. Да, трябва в момента да видя кое е лявото. Left click on the screen to continue. I wonder who wrote this letter and what it's about. Мога да го прочета. Scroll inventory. Oh boy. Няма пък на другата страна. Oh my gosh. Completed item. Letter from Leonardo. Така. Dear friend, не знаеш, че във Флоренция са писали на английски. Left click on the back button to leave the inventory. You can also use the right click. Okay. Dear friend, I am sending this message to you through a trustworthy messenger. As the events of recent days do not allow me to meet you personally. For a long time I have been working on extraordinary invention. It is so significant that it goes beyond everything I created before. On the one hand, the machine. Oh, да. CH. Та не ми мязаше на H. Machine fills me with pride, but I'm also fearful lest the invention fall into the wrong hands. This is the reason why the entrances of my house are well secured. This is my plea to you. Gain entry to my library where you will learn more. In the mailbox, you will find my new optical invention, which I have named the Oculus Infinitum. Infinitum. It vote infinity. I know you well, and I'm convinced that you are very gifted. I am sure you will discover how to use it. LD. LD. LD, bro. Така. Добре. Right click to zoom out. Чай, ме включвайте. Double click on the entrance door on the left. Повторял. Fine. Така. I know this place. It's entrance to master's house used by servants. To the master's house used by servants. Джей. What? Не съм много убеден, че е добре да Леонардо да ти е мастера. Добре. The mechanism must be a bell. It looks like its upper part can be turned. Oh, shit. Easy.
Easy. Това е най-смутаният нещо, което е измислял Леонардо през живота си. Окей, item found, small metal object. Leonardo, please. Item mark with a plus must be combined with other objects to complete the item. Нямам друг object, така че... Fuck you. Check the mailbox. No. Искам да разгледам ключето. Окей. Small metal object. Да. Много изчерпателен отговор. Чека да мога mailbox. Добре. Какво става тук се? И това ли се въртка? Окей, това е сравнително по-лесно. Item found. Key part. Complete the key. Fit the second part of the key. Okay, okay, easy. What? Huh. Assembled key. Представяш ли го човека да му се ходи по голяма нужда? Той докато прави всички тези работи. Continue. Look for a place to use the key. А значи това не е даже за вратата, това е за mailbox. Леонардо, плиз, не си го измислил как трябва. Мислите за по-умен човек. Okay, let's use the key. Please use the key. Okay. Uh-huh. Damn it. Трябва да го драгна. Това е... келтски символ? This must be an oculi infinitum, Leonardo mentioned in his letter. Where can I test it? I don't know. Click and drag up on the lens icon to use the oculi infinitum. Click the icon to deactivate it. What? Amazing! The master succeeded in creating a lens which makes it possible to see inside any mechanism. This will be a very useful device. Yeah, yeah. Добре, само защото гледаш... това са всъщност украсти. Интересно. Very interesting. Easy! 10 to 10. Изи, бра, изи. Че, пазачи тук ли? Добре. Какво? What? Какво? Не, кръчката ми! С хляба. Рипляп. Оу, че, какво? Къде? Аха. Assassin's Creed? Ецио, това ти ли си? What just happened at the Badia, Florentia? Florentina? Не, но не е трудно нещо. The rubble from the blast must have even hit the master's house. I hope he was not injured. I hope it was. Hint? The door to the master house is partly open. I should enter. No shit. Това е просто... Сигнал съм на... Нали, като Ксинг да Ланг Бион, да ходя навсякъде. И това е като старите адвенчър игри, което много ме радва. Като старите, нали, като... Аура, Мист и... Дракула. Където имаш слайдове с места, на което можеш да ходиш. Което много ме радва. Откре. Това е като че ли мое са такова назад, а? Въпреки, че не мисля, че мога да ходя назад. Защото нямам... имам само 180 градуса, нямам 360 градуса увъртение. На камерата! Което малко съква. Напред! Така че не е изцяло, като мислите и другите подобни... Олд! Стари игри. Така, искам да видя герба. Да, yeah, типичен масонски символ. Така. Нямам нужда от хинтове, нямам нужда от хинт, за да мога да дръпна ръчката.
Гейм, плиз. Не съм чак толкова зле. Лоудинг, брей. Много бързо стигнахме до библиотеката. Ау. Трябва да се... The Master's Library, where he seeks inspiration and gains knowledge. Surely I'll find some clues here to what has happened. Питвам се да бъм малко по-драматичен. Добре, това вече е 360 градуса въртене. Добре, окей, okay. Яко. Моля да си ходим, Трябва, какво става тук? Трябва, виждам някакви процепи тук. И тук. Нещо трябва да се сложи тук. И тук горе. На три места има чет. Не мисля, че да, на три места и ключе. Ето фел. Scroll seal. Окей. You now find yourself in a library that with its solid walls protect the wisdom gathered here for centuries. I am being pursued by dangerous people, Masuente, and this is the only place where I am able to find peace and inspiration. Hello. The room also hides a passage to my workshop, which is known to no one besides myself. In order to discover the way into the workshop, you will have to use your astute mind. Somewhere in here, I've hidden another invention that will help you find your way further. Never forget, the one tool that best allows people to understand the world is the accuracy, consistency, and precision of their observation. Какво по-изчерпателно? Може би трябва да използвам... Добре. Мисля, че трябва да използвам. As I thought, Master has hidden something which might help me. I must keep my eyes open. Добре, може да се махнем от колонта? Или да видим в колонта, да видя какво ще кажа. Нищо. Абсолютно нафен. Добре. Махам се от колоната. Искам да видя какво друго има тук. Нещо за стълбите. Аха! Книги. На туза. О май гаш. Какво? Но филтър. What? Да, кой се казва No Filter? No Filter. Къде ти е филтъра, бро? Добре. Тук е пълно семена. Сигурно ще ми трябва... Чай се, тук е долу книгата. Да, трябва да търся някакви определени имена. С определени хора. Very peculiar. Добре. Само, че тук виждам някакъв план. Achievement found. Printing press. А, планове за откритията му. Да, да. С неговите... Invention, така ли? Без да знам какво точно търся, това няма да ми помогне особено. А, проблемата малко ме е сложно. Три. Тук друга книга. Няма смисъл да ги търся тези книги без да знам какво, коя точно книга ми трябва. Аз така ги виждам нещата. Мога ли още едното място за прехвърляне на другото? Nope. Така че ли има само три места с книги, които са активни? Доки-доки. Някой император ли е това? Кличам на Леонид! Въпреки, че той нали не е император, е грех! Така, така, какво става тук? Виждам нещо като ключе ми трябва тук. А това има ли така опция? Oh, shit. Абре, не става. Нямам го това нещо все още. Не, дай дадем курната. Не, това е пръха на Леонардо. Бедни ми Леонардо, познава го добре, да не привлечаваме, нали?
какво точно мога да направя тук. An ivory inlaid box. I wonder what's hidden inside. Е, това, което виждам са мъжна, мъжната кляка пред мъжа и после са щастливи. Съжалявам, това виждам. Добре, ключе. Фак. Всичко му трябва ключе тук. Май започвам да там. Може би трябва да погледна кутията през очите на Леонард. Опа, Хикса. Найвър бакс, окей, но защо има Хикс тук? Пак ключе. Може би това е защото е жетон. Ноп. Трябва да погледнем статията. Тя е мода зубна на статуята точно. Какво може да мръкна в очите? Очите му са странни. Нещо. Не виждам нищо интересно на статията. Lies and deception. Едва ли ще има нещо така подлупа, все пак. До сега нищо с ясно. Само токена. Може би нещо е скрито в книгите. Адуджи! Адуджи! Маймускула! Не знаеш, че в древна Флоренция са знаели какво е маймускула? На знака на българина. Има такъв филм за маймускула. Много тъп. Така. Адам Джай. Джай Кобен. Бле. Прекалено много имена, човек. Как ще намеря нещо свясно? Барбаран Джонсън. Барбара да Барбериан. Това не са ли някакви Бел да Тиф Хенд Хънт? До тук нищо не намира моята лупа. Която ми фаща окото. Освен странни имена от сорта на... Нали? Енигма Лав. Малав. Това не са някакви деца помагали за играта. Толкова много места с ключета. Май ще трябва да ползвам хит след малко, но първо да разгледам книгите. Може да има нещо наистина из книгите, което лупата да хваща. Имена... Какво? Vatican Knight. Брей! Нищо. Стана долната книга. Шурли, H.M. Написат ми една книга, май до Z. Не, или май... Да. Jessica Darkwater Song Holtron. Това са някакви хора, дето са участвали в играта или са спонсорирали авторите. Нали, някакъв вид... Като на Patreon, нещо такова. Да изкаже благодарността си. Добре, да моля да махне лапата. Да, лапата. Hint me, baby. I should have a closer look at the seal in advent. Of course. Ще виждам какво ще кътна. Три спокт. Моля да го обърна. Интересно, но на другата страна е интересно. Anyway. Не знам къде се посмугва това. Ха-чанг! Много съм добър. О, не! Леонид, не ме гледай! Нищо лошо не съм направил добре. Какво трябва да бъркам в очите? Не! Не! Мозъкът му! Окей. Okay. Това изглежда като лесен пъзел. Интересно е Леонардо защо е използвал камъник скъпоценни. Изи. 10-10. Ааа, шит! Гонтлет.
Infinity Gauntlet-а, Avengers-ите ще си го получат. Не знаеш, че Леонардо е измислил Infinity Gauntlet. Добре, да, яко изглежда. Кеф му. И лупата, чай, това лупата ли? Имам лупа на ръката си, остават ми още 5 камъка. Ке, защо? Защо? Why? Why? С какво точно ми помага гонтлета? That's the real question. Ко? Как? Защо? Как? С какво? Нещо се бъркам. Може би ако прелиствам страниците, като имам с гонтлета и лупата е на него, ще мога да направя нещо. Тя, че нещо се обърка. Ако нагоре ли трябва? Моля нагоре да гледам? Тук е интересно. Добре. Да пробваме. There's an ornamental golden plate inside the open helmet, but I can't see anything else. What? Wait a minute. Тези хинтове ме побъркват. Huh. Иска, какво ми помага това? Механизъм. О. What? Аз... Какво? Дървена... What? Fine wooden ornament. Трябва да се комбинира с нещо. Чакай, има някаква лодка. Piece of wire. What? Леонардо! Why you do this to me? Чай тука. Piece of wire. Piece of wire. Мога ли да правя нещо с това piece of wire? Wooden ornament. Нещо се слага в него. Може би wire? Nope. Може би wire трябва да слезе тука? Nope. Розичка. Може би wire трябва да слезе? Тука горе? Ноуп. Nope. Може би лайер трябва влизи. Тука долу. Аха. Йе, бой. Партава wooden ornament. What? Явно ли се комбинират двете? What? Оу. Oh. Има плюс тука. Значи търсим минуса. Леонардо, плиз. Добре, чай се, плюс. Това е момент. Някъде... А. А, но не е тука. Ми говори това. Well, goodbye. Може би, тук е на тия... Това място. There are two flower ornaments on the bottom part of the pedestal. One of them looks strange. Bottom part of the pedestal. What? Bottom part. Тука? На кой пед... Там парта. Педестал. Да бе, е това, нали? Не опитах се да го сложа, нещо не стана. Може... А, трябва да зумна. I'm a moron! Тайното му скриварище за ракия. Или можем? Не. Брас. Скрю.
Screw you guys, I'm going home. Добре, какво става Brass Crew? Brass Crew! Я на Пумпъл, между другото. Интересен Пумпъл. Интересен Пумпъл. Дали Пумпъл влиза в това нещо? Screw you това нещо. Добре, имам Пумпъл. Какво да правя с Пумпъл? Пумпъл. Пумпъл. Brass Crew. Брес скрю, моля да зумна тука. Не. Скрю. Скрю. Все още не знам за кой ме е този гонтлет. Брес скрю. Тук да влиза този скрю. Ноуп. Нямам друг избор, а? Hint! I should see whether I can do anything with some of the items in the inventory. Искам да кажа... Нали се опитал да ги комбинирам, не се получи. Може би трябва да гледам така и тогава да го скрилна. Съм изумен. Просто не мога повярвам. Нали се опитал да ги комбинирам, не стана. Трябва да ги гледам точно определен ъгъл. Completed wooden rose. Good, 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 good. Моли сега, къде съм тук сега на розата? Oh shit. Не съм готов за тези пъзели. What? What? Help? Аха. Maybe up. Окей, трябва да бъдам долу. Те този пъзел е забавен всъщност. Дамит! Защо просто не го сложи горе? Няма значение, няма значение. Явно е забито и трябва да се води надолу. Wait, what? Oh my gosh. Oh my gosh, това е пъзел. Oh my gosh, това е пъзел. Окей, спокойно. I got this, I got this. Не, нагоре не мога да отидат, мога само наляна дясно. Окей. Good to know. За всеки случай, за всеки случай човек никой не знае. Странна работа, странна работа. Окей. Добре, сега имай кръгче. Това кръгче, ама сигурно мога да увъртя. Уии, добре, това е интересно. А мога ли да го въртя докато съм на кръгчето? Не. Tried, man. Tried. Така. Та трябва. Ха. Ха. Добре ще ако мога да въртя докато това е на кръгчето, ма явно не. How interesting. Не ми трябва хин за този пъзел. Come on, bro. Но сега ще комбинират всичките работи, а? Гадови с гадови ти ви.
Ама, мога само да го въртя, не мога да го преплъзвам. Good to know. Maybe. Надолу не мога да ходя. What, what? Окей. Okay. Не стой така. Не ми трябва хинтове! Стоп! Не ме хинтвай. Добре. Мисъл надолу отивам. А бой! Това всъщност е мултифункционален пъзел. Тире-ре-ре-ре-ре. Бърквацата е пълна. Ка. А, джиниус! Джиниус! Само че въпросът е наляво или дясно трябва да се отиде. Изи. Ключ! Смоки. Всичко тук е ключ. Моля? Единствената лампа в стаята се тръгна между другото. Окей, сега имам лампа. Сега имам лампа. Колко не е записал? 30 минути. Не е достатъчно. I need more. Така. Окей, тук трябва да сложи нещо. Хер. Може ли се нещо така? Нуп. Така нещо, това ключ е тук някъде. Къде го гледах? Тук на урната. Горе на урната. Леонардо. Побърканяк. Да побърканяк. Добре. Така. Окей. Това е интересно. Richly ornamented... Richly ornamented seal. Adjusted ornamented seal. Просто като го разгледам, ти е го аджатна. Okay. Човек, как може да правиш пъзли от злато? Как? Може да си толкова богат? Мона Лиза, please. Аз не би го направил злато този пъзел. Окей, ръчки или камъни? Ха. О! Трябва да пречупим светлината. Тъй, че не е никак лесно. Това не участва ли никъде? Guess not! А всъщност така. Е. Изи! Кой има там? A book with leather cover. Вре, от какво ли животно е? От човек! Така. Добре. Книга като книга. Да има нещо. Oh shit!
Леонардо, книгата ти да се разпада. Да видим коста е така. Цък! Цък! А, това даже не било книга. Измама. I knew you could do it. The following lines are for your eyes only. Which is why I beat them. I hit them in this secret place. Yeah. Our enemies pose more and more barriers to knowledge. Wanting to know more than they are able to understand. You have proven you have an open mind and deserve to see that which must remain invisible to the eyes of others. I leave you. Чета в момента, не ми дай хинт. I leave you with my last invention. I named it the Oculi Tempus. It will allow you to look into the past and help. Леонард, please, не си правил машина на вред. And help in your search for its secret passage to my workshop. Which, for the unusual, perceive the extraordinary, keep your mind awake and your eyes opened. Браво. Ей. Infinity Gauntlet ми почти е готов. I found another useful device. In this letter, Master calls out the Oculi Tempus. I must see how it works. Click and drag down the lens icon to activate the Oculi Tempus. I use this marvelous device to look for unusual things. I can see something in the corner of the room. What? I double click the spot on the floor in the corner of the room. Ah. Ghostbusters? Tutorial. Try to retrace the geometric shape as accurately as you can. What? Oh shit. MS Paint. MS Paint. MS Paint. MS Paint. Da da da. Da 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 da. Easy. You are now seeing a short period of the past. You can shift the scene backward and forward in time. Look for clues that will help you move further. Wait. Чекай минало тук, и какво? Ай, фе, да не изпуска нещо докато върви. Напомня ми на Batman Arkham Knight. Да има такива... Окей. Okay. А, мога да гледам. Окей. Wait a minute. Моят приятел, Леонардо, натиска със стената. Добре. Okay. Моля да... Очевидно, тук е. Чунк. Гъчунк. Продължаваме на следващото ниво. И... Момент. Ецио, плиз! Лоудинг. Колко време стана? 30 минути. Master's Secret Workshop. I had to no idea it was possible to get here from the library and who was observing me from above. Мисля тук да приключа с клипа. Следващия клип ще видим workshop-а, ще го минем предполагам. Нали? 40 минути, 1 час ще е клипа. Топс. И така нататък. Аз бях Стрелян Пин, надявам се, че тази игра ви харесва. Ще се следващия път. До виждане. Следващия към тя. Ще не виждам. Ah! It's worth it.